like a business change, and I like I ain't all this. Getting money, nigga, that my main focus. With 2, 2, 3, and you act like you don't notice. But part of beam, and my niggas always rollin'. Yo, tweaking. Me and KK, why we always geekin'? Това видео ще ви покажа нещо супер интересно, което представлява един глич, който ти позволява да минаваш през стени и да скриеш в по-големи обекти. Като цяло е много тарикатско, обаче трябва да внимавате да не го правите в обикновени мачове, като солото, дулото или складове, защото поемате риска да ва баннат. Но това нещо, например, можете да го направите в плейграунд, да се базикате с приятели и всякакви такива неща, тъй че нека ви покажа, вижте за какво става дума. Значи, за да поработи този глич, трябва да намерите едно АТВ. С две думи, трябва да вземете АТВ-то и да допрете предицата точно до стената или до обекта, през който ще минате, да няма абсолютно никакво място. След което, като ви е зареден буста, точно в момента, в който го пуснете, трябва да слезете от АТВ-то и трябва да се получи нещо такова. Ако сте го направили правилно, стената трябва да се вижда, но нея трябва да я няма, както виждате точно ето. Аз минавам без никакъв проблем, тя се вижда. По този начин можете да изкочите на някой да го избазикате или изобщо каквото сетите. Този глич също работи с обекти и да кажем е тази скала, както я виждате. Ако го направите абсолютно същото, какво ди казах и на нея, също работи, да кажем, можете да се скриете вътре и пак можете да изкочите на някой. Или пък, например, можете да го направите столбус, той понеже е по-голям, по-лесно можете да се скриете без хич да се виждате. Това беше един бърз туториал, който исках да ви покажа. Надявам се да ви е харесал. Отново ви казвам, не го ползвайте в солта, дулта и складове, защото нали рискуват все пак Epic Games мода ва банат. Можете да го ползвате в Playground, там според мен няма проблем. Също така, от гласуването видях, че второто интро най-ново ви е харесало, тъй че реших да го сложа днеска на това видео. Пишете ми долу в коментарите какво мислите и дали сте успяли да направите глича. Това беше от мен за сега. Ако сте нови в канала, можете да се абонирате. Също така, не забравяйте да харесате това видео. Ще видим следващия път. Чао, чао! This ain't nothing new. I've been chasing dreams. She been playing games, but there ain't no I in team.